Поздравления! Нает сте за нощната смяна по поддръжката на линия 7 на метрото. Вие и човекът, който сподели това видео, ще работите от 0 часа и 40 минути, докато влаковете спрат да реагират. Плащане се извършва само ако излезете безопасно. Следете часа. Може да не съвпада с очакванията ви. Правило номер 1. В 00 часа и 53 минути ще пристигне влак без фарове. Не се качвайте на него. Не осъществявайте зрителен контакт с прозорците. Ако отражението ви се маха, отстъпете назад. Правило номер 2. Ако съобщението на перона се повтаря, второто съобщение не е за пътници. Запушете ушите си, докато светлините спрат да трептят. Брои се кой слуша. Правило номер 3. Приблизително в час и 18 от тунела може да се чуят стъпки. Те ще съответстват идеално на темпото ви. Спрете да ходите. Ако стъпките продължат, не сте сами. Правило номер 4. Ако влакът спре между гарите, не отваряйте вратите. Тъмнината навън е по-близо, отколкото изглежда. Той използва отворени врати, за да измерва разстояние. Правило номер 5. Ако се появи пътник, който не е бил там преди, не му обръщайте внимание. Той ще седне точно зад вас. Ако усетите дишане, не се обръщайте. Последно съобщение. В 2 часа. Сутринта всички станции ще покажат изход наличен. Ако вашата станция не е, останете седнали. Метрото все още решава къде е вашето място. Не слизайте от влака, докато не се отключи. Слушайте внимателно, защото метрото винаги ви наблюдава. Следвайте внимателно, или то ще ви следва.